Темата е много важна и това е един път, който заедно трябва да начертаем пред града за следващите години, да направим така, че да привличаме повече инвеститори и те да са инвеститори не с ниско заплащане, с голям като брой наети лица, а да бъдат действително сериозни фирми, които да произвеждат продукт с висока добавена стойност и които да дават и по-високо заплащане, за да може съответно да задържаме и младите хора тук. Само като статистика ще ви кажа, че област Стара Загора е в тройката в момента по заплати. Като община ние сме в сред първите 20, излезе преди няколко дни на НЕСИ и статистиката, но това не трябва да ни задоволява. Ние трябва да търсим именно това, което коментирахме. По-високо заплащане за младите хора, по-добра реализация, най-вече тези сектори, които споменах, защото бизнесът в Стара Загора е такъв, ще вземат отношение и АРИР, разбира се, благодарим, че са тук, областния управител, фирмите, които работят в тези сектори, и те ще могат също да така да споделят своето становище. Разбира се, Тракийския университет, се надявам, че също ще дадат своето виждане за развитието на университета през следващите години и как да направим така, че той да дава перспектива на повече млади хора и ние да ги привличаме към Стара Загора да идват тук, да остават, да се реализират.